подбуда, тиранството, безчеловещината и самата държавна система на турското правителство на Балканския полуостров. Цел: с една обща революция да се направи коренно преобразование на сегашната държавна деспотско-тиранска система и да се замени с демократска република. На същото това място, което са нашите прадеди, с силата на оръжието и със своята свята кръв откупили, в което днес безчеловечно безнеят турски кесиджии и еничери, и в което владее правото на силата, да се повдигне храм на истинната и правата свобода, и турския чорбаджилък да даде място на съгласието, братството и съвършеното равенство между всичките народности – българи, турци, евреи и прочие, щат бъдат равноправни във всяко отношение, било във вяра, било в народност, било в гражданско отношение, било в каквото било. Всички щат спадат под един общ закон, който по вишегласието от всичките народности ще се избере. Василе, защо така безсилен ни гледаш от камъка тъжен? Къде е огънят, който бушуваше в нозете ти кървави? Къде е ведрият поглед, с който срази всичките демони? Къде са другарите смели, които се кълняха в твоето видение? Къде е песента, която ехтеше в горите дълбоки и разлюля Балканите? Къде е горчивата хапка, която султанът не успя да преглътне? Къде е кандилото бледо в студената черква, което освети пътя на слепите? Къде е мисълта, която разтрепери народа ни и го събуди от дългия му сън? Къде е словото, съборило империята? Къде е делото, което промени съдбата на милиони? Къде е животът, изпълнен със смисъл? Мина много време, откакто утихна сърцето ти, но затупа в гърдите на всички. 150 години откакто ни напусна, за да възтържествува твоята свята мисия. Ти бе спасител за българите и се жертва пред олтара на Отечеството. Ти не си знаме, с което да се асоциира една или друга идеология. Ти си икона на свободата, пред която човек трябва смирено да мълчи и, молейки се, да помисли, за да разбере, че ти загина, за да живееш вечно. Поставихме ти паметници, но днес изглеждат малки и незначителни в грамадната сянка на чужди кумири. Срам ме,
Понякога се питам, ами ако Василе, ти загуби само себе си. И така да е. Ние ще променим обстоятелствата и ще ти отдадем честта, която наистина заслужаваш. Днес сме готови да извикаме въпроса, с който преди век и половина ти легендарно призова освобождението. Въпрос, който днес е по-нужен от всякога и даже звучи навременно. Народе! Народе! Народе!